Марчин, знаеш ли какъв ден е днес? Какъв? Точно преди 2 години по това време решихме да отидем на Еразъм практика. Да отидем в българско неделно училище в Испания беше най-доброто решение, което сме взимали някога. Помниш ли колко се вълнувахме, как цяло лято организирахме пътуването си? Да, помня, сякаш беше вчера и за да запазя спомените съм си направила албум. Искаш ли да го разгледаме? Разбира се. Снимка от първия ни ден. Първото ни пътуване със самолет. Да. Виж, тук сме на първия учебен ден. Спомняш ли се радостта на учениците и колко много научихме от тях? Няма как да го забравям. Разбира се, ходихме и на плаж. Да, какъв тем бяхме направили. И всички забележителности, които посетихме. Дори не мога да ги изброя всички. Да, толкова много емоции, спомени и преживявания. Ако и вие се колебаете дали да отидете на Еразъм практика, нека това да е вашия знак да го направите. Не се колебайте и последвайте сърцето си.